рибатици на нивата да видят какво става с посевите. От кога не е капал капка дъжд? Хайде ви започвайте да ядете, пък те да носи дойдат по-скоро от нивата. Мамо, мамо, кака си иде? А, наистина, тъкмо тя ще се е не с вас да яде. Защо се бързала тъй? Като се връщахме от нивата, минахме през реката за по-направо. То почти няма вода в тази река. Там се бяха събрали и деца, и жени, и мъже, и баби, и дядовци. И ние се разправяхме от тях да чуем какво си говорят. И какво си говорят? Говорят си какво се правят, като от никъде обаче не се задава. Всичко вехне, съхне. А пък баба Мария, нали е най-старата в селото и тя беше там. И ни разказваше, че преди много години е имало такава суша и откакто направи молебен за дъжд, за няколко дни заваляло. Зато и всички от селото вика да се направи пеперуда, да накапне малко дъждец. Добре, добре, а баща ти, брат ти, къде отидоха? Те останаха на реката по другите и ще издойдат по-късно. А кога ще се прави тази пеперуда? Още днес, а за това бързам да ти кажа, че първо ще бъде от дома и трябва да се подготвим. Ти сядай с децата бързо да хапнете, а аз ще приготвя менчето, кипчата, че като дойдат момите, всичко да е готово за пеперудата. Ох, чакай да взема менчето. Та, къде сте сложили кипчата, че я няма? Ей, я там закачена, чакай, ще ти я донеса. Хайде бързо, че чувам песен. Зачето и то е облечено. Добре, че е облечено, но да дойде да я накичим. Хайде, ела да те накичат. Пеперудалята през поле се мята, през поле се мята и се Богу моли. Дай ми, Боже, дай ми ситен дребен дъждец, да се роди жито, жито и папури. Да се хранят деца, малките дечица, малките дечица, клети сирачета. От кога не се е появявал облак над Марагдик? Дано се този молебен се появи. Дано и това стане. Дано, дано. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Баба Мария да разказа, че като се появи облак над Марагдик, се няколко дни завалява. Дано сега падне тази мъгла и най-после да завали. Нали, зато и се молим всички. Уууу,
на душата ми олекна вече. Да сте живи и здрави, че дойдохте да направим този молебен. Хайде сега да си тръгваме, че трябва да ходим и по другите къщи. Да си тръгваме, да си тръгваме, край Балкана, зелена морава, край Балкана, зелена морава, на морава, зелен папу расте на морава. Богу, тя за дъжд